Здравей, Бойо! Здравей, Рони! България се насочва към поредни парламентарни избори след неуспеха за съставяне на правителство и с трите мандата. Да си припомним по-важното от политическата сцена през миналата седмица. Да, наистина в разгара на зимата с капризите на времето, поне тук в София ние ги усетихме с доста силния вятър, сякаш един ураган отнесе надеждите за третия мандат и шанса за съставане на правителство. Казвам надежди за третия мандат, защото наистина, парадоксално или не, при тези избори именно на третия мандат се даваха доста големи надежди. Но, както казах, бурните ветрове оставиха без покрив в София, в чужбина десетки домакинства и раниха хора, сред които и деца, а пък в България това, което се случи, е, че получихме смразяващи, как да кажа, температури между политическите сили с код червено, ако мога така да се изразя, защото президентът Радев даде мандата именно на БСП за пореден четвърти път. Самата процесия на даването на мандат беше доста любопитна, защото датата съвпадна с рождения ден на лидера на социалистите Корнелия Нинова. Размениха се букет червени рози и бомбони от известна марка, заедно с папката с третия мандат, разбира се. Тя му благодари с краткото да се почерпите, подавайки му бомбоните, но в крайна сметка любопитно беше наистина и начина, по който президентът обоснова решението си да избере за пореден път БСП, с това по думите му, че партията била показала, че може да влиза в коалиция и да управлява със свои опоненти. Само че думите му на практика до някъде прозвучаха, как да кажа, дори иронично, на фона на изолацията, в която се намират социалистите в парламент, за разлика от предишния, когато бяха партньори в управляващата тогава четворна коалиция. Поне в началото на преговорите изглеждаше така. Какво се случи обаче през седмицата наистина политически? Случи се един до някъде лидерски дебат, който роди може би една новина. И тя е свързана с това, че ГЕРБ, ДПС, БСП и Български възход могат евентуално заедно да управляват общо бъдещо правителство, само че не в този, а в следващия парламент, след новите предсрочни избори. И поне това сякаш беше равносметката от лидерската среща, на която присъстваха Бойко Борисов, който между другото от години не беше влизал в парламента, Мустафа Карадайъ, председателя на ДПС, Корнелия Нинова и Стефан Янев. Всъщност срещата, както казах, беше инициирана от левицата и това бяха политическите лидери, които участваха в нея. А лидера на БСП дойде, за да заяви, че ще води разговори в партията, да има възможност в бъдеще лидерът на ГЕРБ Борисов да управлява с основния си политически опонент Нинова, макар че напоследък Борисов твърди, че неговият основен политически опонент е президента Румен Радев. Само че това трябва да се случи чрез така наречено, по думите на Борисов, програмно правителство, или с други думи, той го представи като управление с конкретни задачи. От своя страна пък Нинова каза, че ще обсъди в партията възможностите това да се случи. И е интересно наистина като тенденция и като заявка, защото поне до сега и двете партии бяха доста така твърди противници и се блокираха взаимно с обвинения за партийни обяснения за партийните решения да не се подкрепят поне до този момент. Иначе пък се очаква утре президента да приеме Нинова, която да му връчи неизпълнен мандата, след като не намери парламентарна подкрепа. Ще се случи утре, тъй като днес очевидно през целия ден президентът е зает с посещението на австрийския канцлер Карл Нейхамер, с когото ще посетят и част от южната ни граница с Турция в опит Австрия да бъде по някакъв начин така убедена да премахне бариерата, която поставя пред влизането на България и Румъния в Шенген.
Да, прекъсвам те тук, Бойо, защото имам още няколко теми, а пък времето започва да ни притиска. От финансовата сцена, България набра 1,5 милиарда евро дълг при огромен интерес на международните пазари. Интересно, защото вътрешните емисии в края на миналата година не бяха много успешни. Какви бяха параметрите на пласираната емисия миналата седмица? Да, наистина. Самата емисия беше доста интересна, тъй като не беше обявена предварително. Ние успяхме да научим за нея от терминалите на Bloomberg, разбира се. Но, както и ти каза, България пласира 1,5 милиарда евро външен дълг при доходност от 4,78%. Първоначално нямаше информация за това колко висока ще бъде емисията. Беше скрита тази информация, но пък интересът е бил впечатляващ. Поръчките са достигнали над 7 милиарда евро, без да се брои при това интереса от банките менеджери по поръчката. Това са JP Morgan, BNP Paribas, Citi и UniCredit. Това са всъщност банки, с които България има дългосрочен договор да помагат при подобни емисии, изключено преди години още. И всичко това е позволило на нашето финансово министерство да извлече доста добри условия, защото първоначалната индикация беше за около 5,25 доходност. Финално обаче приблизително 4,70, между 4,75 и 4,80% доходност. Точното съотношение бе фиксирано на 4,78 в крайна сметка. И това е важно, защото на практика служебното правителство успява още в първите дни на годината да набере голяма част от нужното финансиране за цялата година. И е важно, защото, знаеш и ти, нашите зрители, все още нямаме бюджет за годината, а пък на фона на политическото безвремие не е ясно и кога ще имаме такъв. В същото време пък имаме падежиращ дълг и очакван малък, макар и малък дефицит, което предполага, че поне около една трета от дълговото финансиране за цялата година е било осигурено именно с тази емисия. Със сигурност тази набрана сума покрива изцяло падежиращите сега в март месец облигации в размер на 1 милиард 144 милиона евро, така че България няма да се затрудни да ги погаси. Имаше и пресконференция, последваща пресконференция на Росица Велкова, в служебния министър на финансите, на който тя обясни всъщност защо се е планирало толкова бързо, как се е случило и така нататък. Но наистина доста интересна тема, още повече, че се завърна на международните пазари страната ни доста силно. Това всъщност се случва, да кажем, от миналия септември за първи път. Агенцията по вписванията отказа да регистрира решението на Общото събрание на дружеството Пълдин Тур Инвест за увеличение на капитала му. Какви са причините? Всъщност причините са заложени от общинските съветници от Демократична България, както те се изразиха, капани. Две обосновки в самото решение, които всъщност са дали основание. Едната от тях е дала основание на агенцията да спре вписването, което всъщност беше направено общо взето в последния възможен момент, макар че по-късно стана ясно, че общинските съветници от ГЕРБ под давлението на своя партиен лидер Бойко Борисов свикаха извънредно общо събрание, на което да се прегласува позицията и да се гласува против. Така че темата със сигурност е интересна и важна. Още повече има и продължение, защото Камерата на архитектите пък излезе с едно предложение, за което всъщност се обсъждаше през последните няколко дни и седмици, а именно планират да бъде обявен за паметник на строителен паметник на културата, което пък ще означава, че той няма да може да бъде премахван по никакъв начин. Знаеш и ти, и нашите зрители, опасенията на полевчани всъщност са, че тъй като панерното градче се намира в доста апетитен район от Пловдив, там може рано или късно да възникнат различни комплекси, било то офис комплекси, било то жилищни комплекси, което наистина би било доста жалко за града.
Бойо, след малко ще продължим с още няколко от важните теми, тъй като приключихме прегледа за българските теми, които следихме през миналата седмица. Остават международните, но бих искала да включа тук кратко видео от комисаря по икономиката и търговията Валдис Домбровскис. Той коментира в интервю за Bloomberg реакцията на Европейския съюз прямо закона за намаляване на инфлацията в Съединените щати, който също беше ключова тема миналата седмица, както и търговските връзки от двете страни на Атлантическия океан. Да видим част от разговора с Том Маккензи. Водихте разговори с американския министър на търговията Катрин Тай. Успяхте ли да изнесете допълнителни стъпки от американците за операциите на европейските компании в Съединените щати във връзка с закона за намаляване на инфлацията? Добро утро. Действително, във вторник проведохме дискусии с американския търговски представител Кантри Тайн, която бе тук в Брюксел по повод закона за намаляване на инфлацията и други въпроси. Бих казал, че имаме някои позитивни резултати във връзка с закона за намаляване на инфлацията относно данъчните облекчения за чисти и превозни средства. Но очевидно трябва да се свърши още работа по другите елементи по този закон, като субсидии за чистите превозни средства, батерии, важни минерали и така нататък. Има някои стъпки от американска страна, но трябва да видим, че реално са станали решения. Някои от делегираните актове се договарят за март. За да сме сигурни, че притесненията на Европейския съюз са разрешени. Добре, значи часовникът тик-така. Постигнали сте напредък по въпроса за данъчните облекчения за електрическите автомобили. Споменахте за техните батерии. Субсидиите в закона за намаляване на инфлацията са доста значителни по веригата за доставки. Какви промени очаквате от американците конкретно относно батериите? Първо трябва да видим какъв е списъка с компоненти за батериите, за които се прилага дискриминация в субсидиите по силата на закона за намаляване на инфлацията. Трябва да намерим решение относно споразумение за свободна търговия с Европейския съюз за важните минерали. Има няколко начина, по които може да се реши този въпрос. Както казах, има някои отстъпки от американска страна, но трябва да сме сигурни, че те ще произвеждат конкретни резултати. Продължаваме с преговорите на различни нива с администрацията на Байден и нашата специална работна група също продължава да работи. Във вторник президентът на Европейската комисия фон дер Лайен очертава индустриален план за зелена сделка на Европейския съюз. Как той разглежда тези проблемни въпроси и убеден ли сте, че индустрията в Европа ще отиде достатъчно далече? Относно Европейския индустриален план за зелена сделка, той е още по-широк. Не засяга само въпросите, свързани с закона за намаляване на инфлацията, но по-широко разглежда въпросите на конкуренцията в Европейския съюз. Защото бяхме засегнати от редица трусове, свързани с руската агресия срещу Украина от цените на енергията. И чрез тази инициатива се опитваме да разрешим всички тези въпроси. Във всеки случай разглеждам въпросите, свързани с държавната помощ. Как да коригираме рамката на държавната помощ, докато запазим интегритета на единния пазар и равнопоставеността сред държавите членки на Европейския съюз? Как да разпределим по-добре нашите съвместни финансови инструменти, за да подкрепим европейската промишленост и други въпроси? Продължаваме с още от международните теми от миналата седмица. Накратко, какво беше развитието на войната в Украина?
Тази седмица, всъщност изминалата седмица, се характеризираше с засилен, ако мога така да се изразя, натиск за въоръжаване на Украина, но пък без решение за танковете за Киев, с също така разкритието за широк, сериозен български принос в въоръжаването на украинските сили, най-вече в началото на войната, и смъртоносна атака срещу жилищен блок в Донбас, както и трагедията във въздуха с жертви по върховете на украинската власт. Както знаеш ти и нашите зрители, на практика ръководителите на цяло едно министерство, това на вътрешните работи на Украина, починаха по време на, в рамките на тази катастрофа. Общо взето 11 месеца след вече руската, началото на руската инвазия, като цяло войната наистина навлиза в една нова фаза, защото събитията вече се стичат под знака на желанието за засилване на военната подкрепа, но без все пак напълно удовлетворяващи резултати. Повече оръжие за Украина със сигурност ще има, но поне за сега ги няма така желаните от Киев германски танкове Леопард 2. Западните съюзници като цяло попариха надеждите на Киев за бърза доставка на бойните танкове, за да увеличи тя огневата си мощ за пролетната, очакваната пролетна офанзива на руските сили. В същото време щатите пък призоваха Киев да се въздържа от всякакви планове за офанзива срещу окупаторите, но въпреки като цяло липсата за решение за танковете, съюзниците обещаха значителни количества бойни машини на пехотата, боеприпаси за артилерията, противовъздушни системи и други средства за отразяване на руските атаки. В петък се проведе срещата на съюзниците. Традиционно тя се провежда в базата Рамштайн в Германия, където присъства и американският министър на отбраната Лойд Остин. Там още при откриването на срещата той отправи призив за засилване на военната подкрепа за Украина, но той дойде малко преди да потвърди и новия пакет от американската помощ, който е в размер на над 2,5 милиарда долара и включва пращането на почти 100 бойни машини Страйкър в Украина. Иначе Володимир Зеленски отново се включи по видеоконферентна връзка и призова съюзниците да ускорят оръжейните доставки, като беше доста твърд и поиска по-специално танкове, за да може страната му да отблъсне руската инвазия. Имаме цяло една минутка буквално. Да. Какво ще следим през настоящата седмица? Има доста така любопитни събития, макар че седмицата започва скромно в понеделник. Борсите в Китай и Южна Корея, например, са затворени заради китайската нова година, но ще следим изказване на Кристин Лагард, управителя на Европейската централна банка, по-късно днес. Иначе утре ще имаме данни за бизнес активността в Япония, а в Германия ще стане ясно какви са потребителските нагласи за февруари. По-късно ще имаме и потребителска инфлация за Нова Зеландия за четвъртото тримесечие. Там, между другото, страната остана без премиер, след като Ардън подаде изненадващо, каза, че ще подаде оставка. В сряда Канадската централна банка ще вземе решение за лихвите си. Щатите се очакват данни за петролния резерв на суров петрол, разбира си. Но друга любопитна новина от сряда идва от Русия, която трябва да разкрие данни за ръста на производствените цени. В четвъртък се очаква статистика за безработица в Испания, в Италия за икономическите нагласи и ще имаме данни за предварителното представяне на икономиката на Съединените щати за четвъртото тримесечие, заедно с продажби на нови жилища и подадени молби за помощи за безработни. А в последния работен ден от седмицата ще имаме данни за инфлацията в Токио, а в Австралия пък се очаква статистика за производствените цени и отново ще имаме изявление на Кристин Лагард. Ще очакваме тези и още новини в Инвестор БГ. Много ти благодаря, Боя, за това включване. Главният редактор на Инвестор БГ Бойчо Попов с коментар за по-важните теми от изминалата седмица.